Здравейте, уважаеми зрители! На 15 януари вие сте с новините на регионална телевизия Добрич. Бюджет 2016 е бюджет на разума, разумно планирани приходи и разумно разпределение по разходни пера. Така охарактеризира финансовата рамка на община Добрич за настоящата година заместник-кметът Елка Димова. Критичните точки в него са училищата и детските градини. Общата финансова рамка на бюджета за 2016 ще бъде 49 милиона 356 хиляди лева, от които за държавни дейности 28 милиона 269 хиляди и за местни дейности 21 милион 87 хиляди. Тези малко повече средства от проведеното публично обсъждане, защото към момента, в който правихме публично обсъждане на бюджета, още не бяха ясни параметрите в края на 2015 година, като преходни остатъци, налични сметки. Да, стимула е допълнително средство. Да, също и допълнително финансиране получихме, така че за това е малко по-високо от това, което гражданите знаят към момента. Като критични точки се очертават в процеса на планиране, очертават се детските градини, очертават се детските ясли и, разбира се, училищата, т.е. тези звена, които работят с деца и ученици. Тъй като, знаете, Добрич не е изключение от демографската ситуация в страната, броя на децата намалява, а финансирането на тези звена се извършва по единни разходни стандарти на база брой деца, брой ученици. Ще се наложи оптимизация и преразглеждане на структурите в тази сфера, каза още Елка Димова. Където се налага, ще бъде намален капацитета на тези заведения. За освобождаване или намаляване на такса за детска градина не може да се говори. Мисля, че на този етап ние нямаме никакви индикации в тази посока, че е възможно някакво освобождаване от такси или символичен размер на таксите, както разбрахме, че се е случило в някои общини. Но точно по тази причина ние възложихме тази година на всички директори на детски градини да управляват сами своите бюджети, да бъдат, вече няколко пъти споменах, финансови менеджери на своите бюджети, като по този начин те ще успеят да направят едни анализи за това доколко тази възвръщаемост, която получават във вид на такси, успява да покрие действително техните разходи за издръжка. Ще има ли увеличение на местните данъци и такси? Гледайте в предаването Добруджа днес, където ще видите и цялото интервю с заместник-кмета по финансите Елка Димова. Съдът на Европа реши, че България е нарушила еврозакона при одобряване на проекти за ветрогенератори и голф игрище край Калиакра. Финансови санкции за страната ни обаче няма. Съдът постанови, че България е нарушила европейското законодателство при одобряването на проекти за вятърни генератори и голф игрище в Калиакра, като не е бил отчетен кумулативния ефект в района. Решението обаче не е обвързано с финансова санкция, съобщават от Министерство на околната среда и водите. Причина за стартиране на наказателната процедура през 2008 година и нейното довеждане до съдебна фаза са действия, извършени основно през 2007-2008 година по одобряване на множество проекти в района на Калиакра. Искът на Европейската комисия е бил срещу близо 3000 вятърни генератора. При получаване на становището на Европейската комисия, България е предприела действия за коригиране на нарушенията и така са отпаднали 90% от одобрените над 2000 вятърни генератори. Така, при стартирането на делото през 2014 година в района са останали около 200 перки. Изготвя се в момента план за устойчиво управление на Калиакра. В него се залагат мерки за недопускане на допълнително застрояване и правилно експлоатиране на съществуващите обекти. Целта е България да гарантира, че в Калиакра е постигнат баланс между социално-икономическото развитие и опазването на природата. Центърът на Добрич осъмна с плакати, призоваващи депутатите да подкрепят въвеждането на електронно гласуване. На свой ред решихме да проверим какво мислят нашите съграждани по въпроса. Близо 2000 български гласоподаватели дадоха своя положителен вот за възможността да гласуват на избори и референдуми дистанционно по електронен път. За Добричка област този процент надхвърля 73. Сега на ход е Народното събрание. От инициативен комитет Гласувай без граници, представляван от Мануела Малеева, разлепят плакатите, за да напомнят на народните избраници за техния обществен дълг и обещанието на повечето партии в парламента, че ще подкрепят промяна в изборния кодекс, която да позволи на всички българи да гласуват през интернет. Електронното гласуване, след като
сочи графиката, че 70% от населението е съгласно, значи така трябва да бъде. Крайно време е да се чуе гласът на народа. А имате ли опасение, че може да бъде манипулирано? Да, възможно е. Възможно, имам опасение в това отношение. Но въпреки това? Въпреки това го подкрепям. Аз още нямам право да гласувам, обаче мисля, че трябва да има. Защото, примерно, хората от чужбина ще ми е много по-лесно с електронно гласуване. Също така в България има хора, които нямат възможност да отидат, примерно, до местата за гласуване физическа. И ще е полезно. По-добре. По-обективно ще бъде, освен ако не има някакъв начин за манипулация. Повече хора ще гласуват, млади, които в момента не ходят да гласуват. Който иска да гласува електронно. Който иска, който не може като мен, нямам компютър, нямам такива работи, ходя и си гласувам на ръка. Здравейте, виждаме, че се загледахте в плаката за електронното гласуване. Според вас трябва ли да го има? Да, разбира се. Защото децата ми са в чужбина. Значи много деца има и много хора има, но не са тук. Много млади хора, но не са тук. И трябва така да направя, че да се върнат. Да ни кажете мнението си за или против електронното гласуване? Твърдо за. Защо? Мисля, че по този начин ще се избегнат надписани бюлетини и така нататък. Да се обърна към господа депутатите, да не нас занимават, че 16 часа от места няма охрана. Ами да видят едно село, на колко села има един полицай. Нека да видят колко села има един полицай. Така ли трябва да бъде? След Добрич следва Варна, доброволците от Гласувай без граници обещават да облепят с плакати всички големи градове, за да напомнят, че волята на 2 милиона българи не може да бъде пренебрегната. Добрич отново излиза на протест утре. Този път той ще е не само срещу високите цени на винетките, но и срещу системата на управление. Протест на автошествие ще се проведе в Добрич в събота. То ще започне в 16 часа от паркинга пред сградата на стоматологията. Колите ще тръгнат към 5 км по пътя Добрич-Варна и там движението ще бъде блокирано. Ще обявим гражданско неподчинение, обясниха организаторите. Те заявиха, че този път ще протестират не само срещу новите цени на винетките, но и срещу високата цена на тока, на данъците, ниските заплати и доходите на населението, майчинството и детските надбавки. Те призовават всички добричлии, недоволни от системата на управление, да излязат на улицата. Не се отчаивайте, изход има. На 16 януари ще има блокади на 30 места в страната. Изберете си най-близката точка и отидете да защитите правата си, заявяват те на Facebook страницата си. Готовност да се включат в автошествия са обявили още в градовете Варна, Пловдив, Пазарчик, Бургас, Сливен, Казанлък, Враца и други. Това бяха новините на регионална телевизия Добрич за днес, уважаеми зрители. Гледайте ни и ни пишете. Спокойни и приятни почивни дни! Казват, че ти дават всичко. Искат да могат, понякога дори успяват, но всичко вече не е достатъчно. В зона Artprint получавате само това, от което имате нужда. Рекламни календари, сувенири, дефтери или дори само химикали. Със специалните предложения на зона Artprint можете да направите страхотен удар. Все пак всички ние се стремим към единствения идеален партньор. Да го намериш е голямо щастие. Зона Artprint. Artprint. Заповядайте в Пиано бар Мелоди в хотел България в Добрич. Пиано бар Мелоди ще работи за вас всеки петък и събота. С музика на живо и най-добрите изпълнители, купонът винаги е на макс. Пиано бар Мелоди – вашето място за забавление. Резервирайте сега!
Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.